божествено пространство, за което сме чували, че е изпълнено със светлина. Че на мен ми е по-интересно светлината, не сянката. Тази синя лампа специално е направена от екологични материали, така че всяка една част от нея да може да бъде рециклирана в момента, в който вече няма нужда от нея. И същевременно е направена на принципа да може да бъде едновременно две картини. Когато свети, се вижда това светещо момиче. И когато е изгасена, се вижда една синя линия, а пък е направена от специални светещи компоненти, които са по-нови технологии. В днешно време се интересуваме повече от начина да запазим планетата. Всъщност в тази лампа има едно момиче, което танцува, но в моите очи тя не е просто една женска фигура, а жената като творец, която танцува с цялата Вселена. И в ръцете е безкрайната енергия, от която създава всички светове. Колко е наранен материала, толкова по-ярко свети. Триизмерният ефект, който се получава, идва от това, че е надупчено, т.е. че е гравирано с различна дълбочина и светлината, когато преминава през материала, среща различна съпротива, защото самия материал не е просто въздух и там се отразява човешкото око. Точно това го възприема триизмерно. Използвам токсични материали понякога, за да постигна някакъв минимален ефект. По-скоро са светещи графики, не са даже витраж, защото витражът е съвършено друга техника. Методите на изработка до някъде приличат на графика. Всъщност най-добре работя преди да се събудя. Тогава идват идеите, изглеждат вече реализирани и когато стана през деня, трябва да намеря начина да направя това, което всъщност се е появило като готов отговор. Листата, които са апликирани, те са всъщност скелети на листа и тези скелети са прозрачни, но всъщност са запазили формата на самото листенце. Са много ефирни, много са красиви, идеално са светопроводими, като когато пък няма светлина, те запазват формата си, имат своя собствена стойност, имат
когато се подредят по определен начин, много добре организират определени форми, много лесно могат да поддържат симетрия. Графиките са направени от рециклирана хартия, която аз лично си я рециклирам самичка. Обикновено е хартия от офис материали. Релефа седи много жив, а когато тази хартия има вътре примеси от различни други материали, естествено цветя или някакви други малки хубави неща, придобива съвсем друга стойност, в смисъл изглежда като съвсем друга материя, даже не изглежда и като хартия. Най-добрите ми продажби са в Гърция, в Япония има продажби.